Дойдохме ли дойдохме? Без бебе тук не те искам. Нещо за тебе. И за Марина. Моля се случва. Това е за тебе. Имам и една картина за новия кабинет. Марина! Здравейте! Нарисувах ви нещо от сърце. Здравейте, защо емоцията във вас взима връх? Тя е много лична, но все пак да споделим. Защото аз също съм с репродуктивни проблеми. В 6 години се опитваме да имаме детенце и благодарение на тези 2 жени на кмета ни, който много ни помага. Вървим по този път, но все още нямаме голям напредък. Пожелавам ви успех, медицината е напреднала, с правилните хора сте заобиколени. Бог е с нас. Да, Успеем успех. имаме вяра и надежда, така че... Надежда.